Душай се. Ча снимам гледката нагоре. Тя не се наведе да я снимаш? Няма проблеми се. Така. Сега ще заснемем част втора. Няма никакви ядове. Ако срещу слънцето, аз че не прети много. Атака на жълтата фанелка. О, вижте как се отдалечава. Само как се отдалечава. Какво става камера? Излезе от кадър. Няма отговор. Да видиме. Господин Катерача, вие нещо да кажете за тази атака. Как ще коментирате? Аха, много добре. Дигна каданса.